Защитата в червено се справя, но топката е загубена. Александър Колев с подаване към Патрик Лан. И топката е в мрежата. Крумовград повежда в резултата. В третата минута шок на националния стадион Васил Левски. Или не чак толкова. Играчите на Станислав Генчев успяват да стигнат до попадение чрез Патрик Лан, след като се разписа и във вратата на Локомотив Пловдив. Сега състезателност пред вратата на съперника. Шанс това да се случи сега. Подаване е шанс за Джонатан Линце. Един на един. В 29-та минута норвежката комбинация за пореден път носи попадение за състава на ЦСКА. Нападение, което започна под десния фланг благодарение на доброто включване на Тибо Вион. Центриране към Хайнц. А той много умно изчака включване. Ново Хайнц. Технично към Скаршем. Шанс за ЦСКА и стрел на Скаршем покрай вратата. Добра комбина. Именно към него е насочена топката. Шанс за Тибо Вион. Центриране в наказателното поле. И това е Дуспа. В 41-та минута Иво Андреев показва бялата точка. Застава на ЦСКА. Ако първоначалното решение на арбитъра остави... отбележи втория си гол в двубоя. Засилва се норвежеца. Пропуска. Изпълнение, което не намира очертанията на вратата на Крумовград. И резултата остава 1-1. Пас към Скаршем надясно. Той вече в наказателното поле. Шанс за Скаршем и центриране. Възможно за Матиас Файтон. 2-1 за ЦСКА. По-малко от 3 минути, по-малко от 4 минути, по-точно след началото на второто полувреме. Играчите на Стамен Белчев стигат до така жадуваното и търсено второ попадение. Продължена топка от Алекс Колев. Патрик Лан се измъква и е очи в очи с Густаво Босато. Патрик Лан стреля. Топката попада в мрежата. Резултатът е изравнен. Втори гол за бразилеца. Към момента Крумовград намира силите, за да се върне в двубоя. Дали обаче този гол ще остане? Християн Петров сякаш имаше претенции за извършено нарушение срещу себе си. Момент от сблъсъка, в който младежкият национал загуби към Линцет. И стрел на Линцет, получи се рикошета. Сприля, стреля, още един рикошет. Неприятен удар в главата на футболист на Крумовград. Падане в наказателното поле. Само удар от вратата според Иво Андреев. Тибо Вион потърси дуспата в случая и не може да повярва, че не получава такава. Да видим. И стрела на Линцет. Добавката.